Как да ни играеш? Перкусии. Барабаните, Салко. Момчета, пускайте перкусии от клавирите. Чак. Това са едни от доказаните търпани на България. Се сложиш та мъна! Да сте живи и здрави, моите сестри! Доказвайте се, докато сте живи, трябва да се доказвате! Вие сте оборотни, хубави сте и трябва да се доказвате! Яшаве мъно! Гадясу!